България в 60 минути в понеделник, 5 юни. На вас ви е делник, обаче на нас ни е празник, даже ни е ваканция, защото предаваме от колоритното рибарско селище Ченгене-Скеле, което вече не е само рибарско селище, то е и културно-туристически център. А пък имам честа лодкаря, корочията, да е небезизвестния рибар Гошо Чикагото, Гошо Димов, нали така? Който да твърди, че с тази лодка, която е негова, е наловил 4 тона паламут това лято, нали? Тази есен. Миналата есен беше много благополучна за паламут и всички рибари хванаха много риба, включително аз, въпреки че вече съм на пределна възраст. Но не са това рибарски хвалби, нали? Не са хвалби, всичко е документирано. Добре, екипа ме чака на кея, сега ще ни посрещне друг рибар, защото така се прави. Пак казвам, предаваме на живо от Ченгене-Скеле и всъщност днес започваме едно огромно приключение из България, което ще приключи в петък. Цяла седмица ще обикаляме на различни места. След малко ще видите къде ще бъдем. Но днес разказваме за двете половини на Ченгене-Скеле, които са едно цяло. Ето го рибарското, автентично рибарско селище, където живеят много рибари, включително и Гошо, нали така? Абсолютно. На втори канал ли живее? От много години на централен канал живее. Те са три канала, един централен и два успорени по 700 метра, които са много колоритни къщи. Това е нещо като малката Венеция. И плуваш тук много чисто, плуваш всеки ден, нали така? Всеки ден, въпреки че съм на 69 години, всеки ден плувам между 2 и 3 км. И нямам намерение да намалям километрите. Добре, измъкваме се от лодката сега. Сама ще трябва да се измъкна. Добре, няма проблеми, момчета. По-важно е да костираме, да пристанем, както се казва, добре. И, Гошо, не се губи, не искам да те губя. Посреща ни губернатора, Пламен. Здравейте. Пламен Петков е управител на това място, всъщност на модерната част от Ченгене-Скеле. Ето това са моите домакини. Давайте няколко крачици да направим напред към нашите зрители да ни видят домакините. И двамата са част от този модерен комплекс, като историите, миналото на рибарското селище, което е зад нас, е неговия жител Гошо Чикагото. А Пламен Пътков ще ни разкаже какво е построено тук с европейски средства, защото идеята ни по време на това пътуване е именно такава, да покажем кога и как е възможност, предприемчивост, да използваме пари, които могат да тласнат бизнеса ни или пък ако става въпрос за власти местни, да подобрят живота в общността. Ченгене-Скеле, по една дума за вас, какво е? Бит и модерно. Смесено в едно. Добре. За мен е живота ми. Това е част от моя живот. Ченгене-Скеле е моята любов. Тук ми е минал голяма част от живота и последните дни искам да изкарам тук в това прекрасно място. Добре. За твоята любов ще говорим сега, Гошо. Пламене, предлагам да ни чакаш в сърцето на Централната алея, на модерната част. След малко ще си поговорим за това какво е сега, пък с Гошо ще си поговорим какво е било преди. Искам да ви кажа обаче, длъжна съм да кажа, че ще обиколим много места тази седмица. И тръгнахме от София. Вече 3 дни сме тук, между другото, имаше огледи. Всеки ден сме в Ченгене-Скеле. Вече да. И ние се чувстваме като у дома си. Да, нали? Да. В района на Бургас оставаме и утре. От Бургас пътуваме към Шумен, после от Шумен към Русе, Кълъраш, Румъния и до там ще отскочим. И не само това, а това са основните отправните точки. Не си мислете, че аз съм иззела ролята на репортерите. Напротив, присъединявам се към тяхната бойна група, защото репортерите на България в 60 минути продължават да снуват, да снимат и да разказват истории, така че с тяхна помощ ще бъдем и до Кабиюк, и до Мадан, и до Златоград, и до Гоце Делчев, и какво пропускам още, Вълкосел, и къде ли още не. Това е едно изключително пътуване, което аз чаках с така огромно нетърпение. Сега обаче, Гошо, това е твоя живот, Ченгене-Скеле. Какво беше преди? Преди
селището се задъхваше, тъй като има много желаещи за рибари и благодарение на новото рибарско пристанище, голяма част от рибарите вече са тук и се чувстват комфортно в това модерно пристанище. Тоест пристанището, на което, през което ние пристанахме, давай да се разхождаме, да, да, че имаме много задачи, да, имаме да разглеждаме. Да. Рибарите, не за всички има място преди, разбирам. Да, и това има пристанище, което е построено именно с помощта на такива европейски средства. Да. Пристанището и самия комплекс е изградено по европейски програми с съдействието на нашата община Бургас, която много ни помогна и направи неща, които... Кой пристава сега тук на това пристанище? Тук пристават голяма част от рибарите и има и няколко малки яхтички, които, тъй като пристанището няма капацитет за големи яхти, то не е много дълбоко, но е едно от най-защитените пристанища, тъй като това е дъното на Бургаския залив, най-дълбокия залив в Черно море и тук е много спокойно. Не на празно, преди стотици години тук е имало пристанище, което се казва Ченгенескеле. То това на цигански май, нали? Точно на цигански. Цигански пристан. Цигански пристан е превода. Така го е споменава в мемуарите си един турски пътешественик. Тъй като работниците, които са товарили дървени въглища, от праха лицата им са почернявали. И този турски пътешественик описва в мемуарите си: днес преминах през едно циганско пристанище и оттам му е останало името. По-късно е доказано, че за съжаление братята цигани роми не искат такава тежка работа да работят, но името му е останало и от миналото. Добре. Так. Какво е било преди там? Казах ви, там е било самото това Ченгенескеле пристанището. Това е отдавна, много по-отдавна. Е много твоите по-отдавна спомени искам така, да разбира. Моите спомени, лодките на нашите бащи, на нашите деди, бяха в град Бургас. 70-те години на миналия век ще се израза, както аз искам, по насилствен начин лодките бяха преместени тук в тези изкуствено прокопани канали, които сега стана един малък рай. Но на времето беше много тежко. Нямаше вода, нямаше ток. И какво е да живееш сега в рибарско селище? Ти имаш гледка към морето, ти си голяма работа. Еми, много е хубаво, но ние сме си го самоизградили. То е самоизградено рибарското селище с общи усилия на всичките рибари. Ние си правихме пътища. Сега има и помощ от общината. От среща, точно срещу това рибарско селище, ето зад нас, колеги, дайте да се завъртим така, има един хангар, чисто нов. В него има лодка. Това е хангар за ремонт на лодки, нали така? Да. Този хангар е направен пак по европейски програми за работилница за ремонт на рибарските лодки. Ето виждате една от рибарските лодки, която в момента ние се подготвяме лодките, подготвяме се такъмите, мрежите, за да можем есента, когато рибата се тръгне за топлите морета, за Мраморно и Егейско море, тогава имаме най-големи успехи, тъй като рибата в Черно море е преходна. Как се оправят сега те лодките? Вече са пластмасови, от високоустойчиви материали, не като едно време. Казваш, за 3 години са строяли едно време лодка, а сега за колко? Сега една лодка се прави за няколко дни, а има модерни технологии, които лодките се правят за няколко минути. Тази специално е правена, примерно за няколко, за една седмица е направена лодката. Ето, колега, този виден рибар ще отвори сега вратата да видим. Той не иска да се казва. Това е, може да го снимате в кадър, един от най-калоритните рибари, няма да му споменавам името, за да не ми се сърди. Каза се Тотко Ропотамски, всички го познават, един от най-добрите рибари и той е шеф на двете пристанища, на Крайморе и на Ченгенескеле. Съседния квартал има пак подобно пристанище, което е изградено преди години, но това много спомогна специално за нашите рибари тук. Добре, с какво е хубаво това, че с тези европейски пари, Европейски съюз отпуска пари, за да се развиват райони, които общините са бедни или нямат възможност да пренасочат бюджети за развитие? Как се промени и с какво вашия живот и защо към добро?
Нашия живот се промени, че вече имаме работилница, където можем спокойно да си ремонтираме лодките. И другото, което е, че част от колегите, които са рибари, а нямаха места, са вече в това пристанище. Само това. Тук природата си остава, рибарите си остават. Вече в Ченгенескеле има място не само за рибарите, както е било едно време, но и за туристите. Ето, за такива хора като нас, да дойдем, да видим. Това е направено, нека да ви кажа, това е направено за рибарите най-вече, които са членове на рибарско дружество в Ченгенескеле. Така, един рибар, който е от нас и е с лицензиран, което е обявено, може да дори тук да си прави ремонт на лодката и пари не му взимат. Това е. Добре, за вашия поминък, за вашия занаят. Освен това, ние можем тук да идваме и да научаваме, освен че сега след малко ще ни каже Пламен Петков, губернатора на тази част от Ченгенескеле, ще ни каже колко неща има тук и как историята всъщност на и бита на поколения назад, ваши, остава жива. Добре. Знам, че имате изненада за нас. Както си посрещате си гостите? Посрещаме си гостите с едно традиционно за морето нещо. Няма да казваме. Отивай да подготвяш. Добре. Отивай да подготвяш. През това време ние отиваме недалеч всъщност. Откачваме до Бургас, защото там има нещо много интересно. Мила Николова и Давид Цукнаров ще ни заведат в научния център Планетум. Съвсем наскоро, преди няколко дни, там беше открит планетариума, чисто новия планетариум, който е последната брънка от един голям проект. Също е построено това нещо с европейски средства, не само за туристите, български и чужди, но и за децата на Бургас и на областта, да могат да изучават, да научават много нови неща. И сега отиваме там. Намираме се в научен център Планетум, място за малки и големи откриватели, жадни за знание. Тук можем да разберем за тайните на науката, физиката, екологията, енергетиката и да надникнем в живота на мореплавателите и откривателите. Научният център е уникален по своя вид, един от малкото такива в България, който съчетава наука с тем образование и експерименти в едно. Основната зала, в която се намираме в момента, тя условно е разделена на три зони. Зона откривателство, зона енергия и зона иновации. 20 на брой са интерактивните инсталации, които помагат на малките откриватели да разбират повече за точните науки. Сега мога да ви представя една от най-атрактивните ни инсталации, както за малки, така и за големи, но ще имам нужда от вашата помощ и съдействие. Добре, аз докато вие разказвате, аз ще пробвам това, което всъщност трябва да се случва. Ще ви дам микрофона, защото очевидно не мога. Това всъщност е водолазен костюм, който представя на децата какво е усещането на водолаза, когато сложи такъв водолазен костюм. Като идеята е с помощта на тези щипки на края на ръкавите да се хване ринга, а сега малко ще помогна, и да го прехвърлим от тази страна до другата с помощта на двете щипки. И вече вие трябва да кажете дали е лесно и какво е усещането. Трудно е. Изключително трудна се оказва работата на водолазите. Какво стана сега? Що извибрира? Защото опряхте ринга до металната част, а това не трябва да се случва. Водолазите трябва да бъдат изключително сръчни, предвид неблагоприятната среда, в която се намират. Децата могат да ни демонстрират в момента как можем да си направим сами водовъртеж. Като наблюдаваме как се променя нивото на водата в този цилиндър, въртим ръчката в посоката, в която е указана, бавничко, докато се захване водовъртежа и се образува фуния. А какъв е този кабел? Сега, както си говорим за енергията и за електричеството, тук можем всъщност да проверим какво има зад контактите ни, които всички имаме в нашите домове. С издърпването на кабела
Минавам на този екран, минаваме през стени, да, и да видим докъде ще ни отведе. В момента успяхме да разрушим няколко стени и стигаме до това какво е електроразпределителното табло. Мисля, че вече в къщата няма да има ток. За момента, да, след всичко това може и да няма. Но продължаваме вече навън. А има ли край или е от тези безкрайните? Ще видим, има край. Важно е да видим докъде ще ни отведе. Добре, дърпаме. Минаваме. Чудесно. Изгазваме навън от... И накрая стигаме до електроцентралата. Откъдето също... Откъдето всъщност идва ток, точно така. Ето. Успяхме да превъртим играта. През тези тръби можем да чуем автентични звуци на птици, които обитават Бургас. Бял ангъч, кадроглав пеликан и морски дъждосвирец. При завъртането на тази полусфера се образува завихрене и по този начин можем да видим как се образуват облаците. В момента гледам напречен разрез на гръбначен мозък. Как изглежда? Малко гнусно. Но то и другите изглеждат гнусно. А интересно ли ви е така да видите толкова отблизо нещо, толкова малко? Да. По принцип и това най-много ми харесва. Какво е това? Какво се прави? Тук трябва да увеличаваш вятъра, за да тук тези да... Тук новинилище има! Да лети. Обаче има пада. Новинилище има тук. И по-различно е, няма друго такова място в Бургас, което да, освен да се забавляват, има и на много неща, на които могат да се научат. Намирам се в планетариумът, който е към научен център Планетум, който всъщност се явява последната част от проекта на научния център, т.е. вече сме завършени. Системата на планетариума предлага голяма библиотека от визуализации, т.е. неща, които са предварително направени като 3D модели. Кратки документални филми по различни теми, които представят космоса по разбираем език. Разбира се, зависи всяка прожекция за каква възраст е. В момента, общо взето, опипваме какви са интересите на хората от града и посетителите от другите градове включително, за да разберем вече какво да подберем. Казах ви аз, Пламен Петков е при мен, управителя на този туристически, културно-туристически комплекс. Ченгенес Келе, обаче той казва всичко. Ето какво още ще видите преди да си поговорим с него. Оранжерия, в която работят хора в неравностойно социално положение, захранва с цветя цяла община. Умно еко-решение. Вместо да се изхвърлят, отпадъците от готвене в кухнята и почистване в градината могат да се компостират. Как се плетат и разплитат морските възли? Ето ни, сега сме вървим по централната павирана, между другото, алея на туристическия център. Ченгенески лей. Точно така. Питах и рибарите с какво се е подобрил живота им. Първо, разбира се, инвестицията е голяма и е облагородено това място. Аз не съм идвала никога и не знам какво е било преди, но виждам, че това е една чудесна градина, парк. Абсолютно, така е. Да. Преди години на това място е имало доста незаконни постройки. Ти ми казваш, вчера си говорихме от среща, има огромни вили, нали така? Абсолютно, точно така. Всичко това беше изравнено с земята. Аз си спомням, че тук много се шумя. То е Ченгенес Келе, затова го знаят всички. Абсолютно. Цяла България от новините. Абсолютно, да. Така беше. Доста така спорни ситуации имаше на времето. Важен обаче е резултат. Да. А то е това прекрасно място, което е отворено за хората, за обикновения гражданин. Тук на тази територия можете да видите в наше дясно заведение, където може да се хапне. Да. Имаме чудесна конферентна зала. Чакай. Първо, като дойдохме в събота онзи ден, там имаше много голямо състезание, много народ имаше. Значи има сцена там, нали?
Точно така. Тук е място за организиране на доста събития от всякакъв характер. Плуване, състезания по плуване, състезания по бягане, състезания по колоездене. Добре, да не се ли сърдят рибарите? Не им ли да дуват главите всички тези хора? Ами... Не ли пречат на улова? Рибарите са едно... едни интересни хора. Да го наречем така. Да. Те са тихи и спокойни, нали? И тук при нас не създават така... Размирици няма. С други думи, да, си спокойно. Няма. Добре, обаче, всъщност на тях може би им е много интересно, аз ще ги питам след малко, защото ние като външни хора внасяме някакво ново настроение в техния бит, защото казаха ми, те всички живеят тук. Аз не мога да си го представя. Как целият ти живот се развива тук. Но като имате конферентна зала, рибарите ли правят конференции тук? Не, разбира се. Вие сами видяхте пристанище, да. Видяхте една лодкостоянка, видяхте един доста приличен комплекс, който е направен по европейски програми, благодарение на община Бургас. Това е една добра практика. Тази конферентна зала служи точно за това. Да дойдат хората и да видят какво е направила община Бургас. Добре, ние сега БНТ, ако решим да си направим една конференция, едно събиране, можем ли тук да дойдем? Разбира се. Както за общинските и държавни структури, така и за индивидуални празненства, партията, съответно, заповядайте. Много ми харесва парка, защото има детски кът, има освен къде да хапнеш, има там чудесно кафенце, което го стопанисва, ми се струва Гошо, нали така? Абсолютно, да. Точно така. Обаче там продавате едни сувенири също, които са от... имат социален смисъл. Изработени са от жени, които са в неравностойно положение. Точно така. Това е една общинска фирма към община Бургас, която изцяло са заети при нея такъв тип хора, които по някакъв начин трябва да намерят своето място в обществото за препитание. И в същото време да бъдат и полезни, защото това намиране на място не е самоцелно, не е просто някой да има място. Хем, просто да е полезно на всички. Абсолютно. Това е, виждате, това всичко е направено, тези сувенири са направени, те са ръчна изработка. Две еднакви неща няма при тях. И ги има и на остров Света Анастасия. Утре ще видят нашите зрители и в центъра на Бургас. Също социален проект. Тоест, има една симбиоза, усещам го аз, между бита, между автентичното, между това, че сме сред природата, чиста вода, чист въздух. Ето Гошо каза, че всеки ден минимум по 1 км плува по централния канал, къде живее той. Той е точно от тези хора, които казахме малко по-рано. Странно племе са тия рибарите. Нали? Да. Аз не мога да си позволя, а и предполагам, че няма да имам физическите способности да преплувам 1 км. Не. Но това са здрави мъже, свикнали да излизат с, независимо от времето, с лодка. Той ми разказа, има операция на сърцето, голяма, сериозна операция, обаче пак си плува, лекарите ахкат, охкат, той си плува всеки ден, грижи се за себе си. Това ги поддържа живи. Морето, рибата. И е много хубаво хора като нас, градските хора, да имаме среща, с досег с хората, които са част от природата и природата част от тях. Останали са близо до тази природа. Освен това, тук природата не е нещо отделно. Тя е част от този нов комплекс. Човек може да си почине, може да... Дори ако дойде като обикновен турист. И какво се получава? Бизнеса, туристите и природата вървят ръка за ръка, без да си пречат един на друг, а по-скоро да се допълват. Нали? Точно така. Те са в една много добра симбиоза, тук на това място. Да. Точно така. А какво е да си управител на... Аз се пошегувах с Пламен, управител на рибарско селище. Той така около се ококори очи и каза, управител на културно-туристически комплекс. Казвам, добре, какво е да си управител на културно-туристически комплекс, обаче Ченгене скеле? Няма такова друго място в България. Няма.
Какво е ли? Емоция. Преди всичко емоция. Всеки ден с нови хора, с нови групи, с нови предизвикателства, с които се справяме доста успешно. Добре, от колко време всъщност управляваш ти този комплекс? И има ли някакви проблеми? Има ли вандализъм? Има ли чупили се, крадели се? Отскоро съм тук на това място. Нямаме проблеми. Няма вандализъм. Всичко е спокойно, така както можете да наблюдавате в момента. Никакви проблеми нямаме. Ние. И емоции, хубави емоции, така ли? Да, абсолютно. Добре, ще кандидатстваме и ние за твоята работа тогава. Добре, заповядайте. Знам обаче, че... Добре, какво е най-трудното в това да бъдеш управител на такова място? Кое е най-трудното? Да. Може би това е цялата организация ли? Това е част от работата. Ако ти е лесно, какъв е смисъла? Има ли смисъл да ти е лесно? Нали трябва да е трудно? Нали трябва да има удовлетворение в следващия момент от самата работа? Вътрешното да кажеш да, добре, получи се, успях. Това е най-важното. Харесва ми тази житейска философия. В крайна сметка ние учим, уроците си най-големите получаваме от препятствията, които преодоляваме, от моментите на трудност, даже моментите на горест, на мъка. Те ни пречистват и катализират това да продължим напред. А щастливите моменти, да, зареждате, но всъщност не те учат май на кой знае какво. Абсолютно, да. Трудностите изграждат характера, изграждат уменията, изграждат дори ума, начина по който да преодолееш препятствията. И да станеш предприемчив, да имаш буден дух, да си инициативен, защото нашата обиколка из България тази седмица, мили хора, е за да намерим и да покажем умния човек, предприемчивия човек, будния дух, този, който търси начини да оперира. Търси начини да промени своя живот и променяйки своя живот да промени живота на другите, на цялата общност, оттам на цялото населено място и на цялата държава, защото това е начинът да променим България към добро. Вместо да чакаме да се случи нещо по високите етажи на властта, те си имат своята роля, разбира се, хората, които ни управляват, и тя не е малка, не бива да я подценяваме. Но сега пак ще стане дума за предприемчивост и за дух. Ще отидем в Гоце Делчев, за да разкажем за една оранжерия. Тази оранжерия отново, това е социално предприятие. Тоест, изградена е пак с европейски средства. Това е чудесна възможност и жалко, че толкова малко хора успяват да са достатъчно инициативни, за да я използват. Та тези хора, които са създали тази оранжерия, са предприемчиви. В нея работят хора в неравностойно положение. Хора инвалиди, хора безработни или пък пенсионери. И както каза и Пламен, управителя на Ченгенес Келе, те хем са полезни, защото отглеждат цветя и тези цветя се използват, за да се озеленят и да се разкрасят площите в Гоце Делчев, училищата, изобщо институциите. Хем пък те самите се чувстват и полезни, и на хората са полезни. И Деси Малинова ще ни разкаже тази история. Само живеенето не стига. Човек трябва да има слънце, свобода и малко цветя. В тези мъдри думи вярват жители на Гоце Делчев, които сбъдват една мечта. С европейски пари те създават цветна оранжерия като част от социално предприятие. То дава работа и смисъл всеки ден на безработни и хора с специални нужди. Трябва да имаш желание. Другия месец, юни месец, ще се заседат теменушките, да може есента да се разсеят по площите, по града и така. Тодор Фурлиев е на 64 години, работи в оранжерията от самото създаване на предприятието. Влага много труд и усет в иначе привично женската работа. Казва, че цветята го успокояват и деня минава неусетно. Не излизам от оранжерията. Постоянно съм тук и тук, като идват и питат, интересуват се хората и така. И ние даваме съвети какво може да се направи. По тези начини им помагаме на тях. Историята на оранжерия Цветен град започва преди 4 години с европейски проект. В началото бяха назначени 14 човека. На тези хора беше осигурена работа, беше осигурено работно облекло, инструменти с европейски средства и започнахме да ги обучаваме да работят. Трябва да ви кажа, че започнахме от нулата с създаване на трудови навици.
докато стигнахме до едно ниво, в което хората станаха трайно ангажирани. От една осъществена идея, социалното предприятие успява да се превърне в постоянна работа за 31 човека, които са ангажирани през цялата година да създават цвят и красота за целия регион. Освен сезонно поддържане на обществени площи, алеи и паркове, част от работниците в предприятието стават тясно профилирани и в поддръжката на градския ландшафт. Имаме специалист, който се занимава с урязването на храстите, имаме специалисти, които са по засаждането и отглеждането след това на цветята, имаме си хора, които са постоянно в оранжерията и се занимават само с цветята вътре в оранжерията. Имаме и хора, които са прикрепени към тях по събирането на отпадъците, извозването им. Павлина Бялчева е с няколко заболявания. Най-те по проекта и вече година работи усърдно. Сее и окопава дръвчетата из парка и града. В момента идвам от работа да си взема чували. Още и още. Само работа и работа искаме. Най-напред трябва да се приготви местото. После трябва да се посеят. После се плевят и вече когато цъфнат, когато отидеш на това място и си казваш, леле, какво нещо направих. Фана се, получи се. Освен че дава работа, предприятието е пример и за модерно пространство за отглеждане на цветя и растения. Оранжерията има автоматизирано управление на температура, влажност, напояване и засенчване. Тези условия позволяват отглеждане на по-скъпи цветя и растения за офиси и площи на бизнеса. С продукцията от оранжерията, която продава, предприятието изкарва допълнителни приходи. Десетки са фирмите, училищата и детските градини, та дори и болницата в града, които купуват растения от тях. И разчитат на специалистите, които да поддържат зелените им площи. Ако не е нескромно да кажа, това е фон за много снимки. През тези 3 години, каквото сме засадили, е опазено. Нямаме нито едно счупено клонче и нямаме нито един проблем. Въпреки, че самите вие виждате, входа на училището е отворен и алеите са достъпни за всички. Красотата просто пълни сърцата на всички и всички с идеята да запазим красивото, което сме направили, успяваме да се сплотим, да се порадваме на прекрасните цветни лихи. От услугите на Гоце Делчевската оранжерия се възползват и селата в района, които получават цветен разсад за своите паркове. Работниците в оранжерията казват, че без любов към растенията нищо не става. И ако не полагат специални грижи за тях, после няма да има с какво да разкрасяват цялата околия. Като деца пускаме и музика. Ние пускаме пък друга музика, само че не е класическа. Нашата, ама пак е музика. И растат повече. Слушат си там, растат. Гледам и ги така. Оранжерията Цветенград днес е предприятие с кауза и значим обществен ефект. Благодарение на труда на всички в него, оранжерията се е извоювала доброто име, самоиздържа се и помага за зеленото бъдеще на града и целия регион. За да насърчи жителите на Гоце Делчев да поддържат града си чист и красив, общината всяка година прави конкурс за най-добре поддържана площ и междублоково пространство. А победителите получават ваучери за закупуване на цветя и други растения, отгледани от хората в Цветенград. Ех, че хубава история, разказана от Деси Малинова, от сърце. Наистина, кара ни да се замислим за това, че е важно всеки от нас, независимо от спецификите си, различията си, от специалните си потребности, от социалния си статус, от пола си, е важно да се уважаваме един друг, да си помагаме и да променяме по този начин, освен собствения си живот и общността. Точно за това си говорим в днешното издание на България в 60 минути. Началото на едно голямо пътешествие, което продължава само 5 дни. Обаче ще бъдем на много места, съвсем различни точки из цяла България. И аз влизам в ролята на репортер и репортерите на предаването също продължават. А днес сме в Ченгене-Скеле. Какво по-хубаво от това? Света е светих за Гошо Чикагото. И за всичките живеещи в този оазис в началото на Странджа планина, свързан с планината и с морето. Добре, де, как се живее в... Аз не мога да си представя. Ей, там отсреща. Ето го, един канал. Това е главния канал, нали така? Сега ще покаже нашия оператор.
това е един от каналите, но това е една река, която се влива тук и е направено заустване благодарение на нашата община, направиха, тъй като реката влизаше в каналите и създаваше големи проблеми. Едно голямо наводнение е имало с жертви. Да. Имаше три жертви, за съжаление, тук по пътя, млади жени. Но валяла отгоре и цялата вода се спуска тук. И точно за това... Невероятни количества, над 200 литра на квадратен метър. И това е една водосборна зона в продължение на километри. И всичката вода идва тук към морето и премина над метър и половина вода. Той Пламен каза, като си говорихме вчера, че водата е дошла от към сушата, а не от към морето. От сушата. Но сега този канал помага, оттича се водата. Сега този. А централния канал е само на 50 метра зад това. Те са три канала. Аз шеговито им казвам канале Гранди, канале Уно и канале Дуе. Тъй като някои се шегуват, че това е малката Венеция, българската Венеция. Къщите са изградени на самата вода. Излизаме от къщите, се качваме на лодките и тръгваме навътре в морето да... Търсим риб. Голяма работа сте. Добре. Обаче ние сме тук, заиграхме се, искахме да покажем канала. Ние сме тук заради трите изложбени така. Зали. Едно, две, три. Които разказват историята на Ченгенески. Три... Нали? Ние ще влезем да, във втората. Да, ще влезем във втората. Първата е подводна археология. Нямаме толкова време. Има с часове мога да ви говоря на морето. Целият ми живот е минал по моретата и по океаните. И по света. И по света. Така, но да бъдем само да във втората ще покажем нашите занаяти, начините за хващане на риба, как се плетат рибарски мрежи и много други интересни неща. Лизаме, хайде! Така, тук са подредени много неща, мрежи. Да. Какво още? Тук има всичките риболовни уреди, които ползваме по морето. Далянете, гриповите, арпаите. А продължавате ли да кърпите мрежите? Продължаваме да кърпим. Да се похваля, аз съм един от последните, които кърпат мрежи. Дори на една част от рибарите ме молят да им кърпат, тъй като този занаят възстановяване на мрежи, не всичките млади го знаят и молят на нас да им правим. Айде да ни закърпиш една мрежа и кажи колко струва една мрежа. Мрежите, в зависимост от размера, струват между 1000-1500 лева, казвам. О, не случайно кърпи мрежи. Айде да видим как. Тук ще ви покажа как се плетат рибарските мрежи. Това в миналото са го правили само жените. Това е бил женски занаят. Така, това... Исках да ме научи да кърпя мрежа, Гошо, обаче той какво ми отговори? Казах ви, че е много трудно, трябва една седмица. Казва, той сам ми говори на вие, ама иначе зад кадър ми е на ти. Да. Вика, една седмица трябва да те уча как се плете, не може. Защото ще ви се вържат пръщчетата. Тук така е, но това е изчезнал занаят. Всичките мрежи вече ги правят, да не споменавам, държави. Те ги правят и ние само им слагаме отгоре шамандурки, такива тапи, за да могат да плават, а отдолната част им слагаме и такива халки, за да могат да бъдат опънати и да преграждат пътя на рибата. Добре, обаче сега от време на време научаваме за делфини, оплетани в тези мрежи и се надига нагодование, че се оплитат делфините, така. Изгубват се и се удавят. Това са... И измислите, делфина е толкова силен, а нашите мрежи са толкова нежни, те са като тънко изплетени от морска мъгла нашите мрежи и делфина се преминава все едно, че през някаква пайжина. И защо който да дори да влезе с нас, да види дали някога делфин е попадал в рибарски мрежи. Аз мога ви покажа това колко са нежни. Те са като купринени нишки. Да отиде. Да. Заповядайте. Ето. Когато трябваше, исках да плете и възлите. Добре. Да, възлите ще... Ето, вижте момчета, покажете. Да. Ето момчета, да, вижте колко са нежни мрежите, няма как делфин да се хване в тези мрежи. Пипни, пипни, ето, пипни. Начинът за хващане може да снимате е по този начин. Рибите, когато върват, те влизат в тези квадратчета, които се казват око на мрежата. И
Те никога не се връщат назад. Главите им хващат се на хрилети, рибите, затова тези мрежи се наричат хрилни. Има много видове. Тези, примерно, вижте колко са с големи квадрати очи. Това са за вкусните калкани, което това е друга тема. Така. Добре, още нещо. Ела насам, защото щяхме да връзваме възли моряшки. Така. Аз съм забравила, разбира се. Добре. Имам сега статута на капитан, добре, обаче сега съм забравила. Или от най-употреба. Морските възли са стотици, но ние ползваме няколко, които са най-лесни и най-функционални. Примерно, ето този възел се нарича прав възел и ние, той е един от любимите ни възли. Хващаме го и така. Добре, нека сега да опитам. Ти ме учи, дръж микрофон. Ти ме учи, не, Деле. Не, аз не те учих, аз само ти припомних неща, които се знаела преди така. Така, перфектно. Перфектно? Да, да. Ето, и вижте сега, ето, колкото повече тегли, колкото повече хвани от тази страна. Колкото повече теглиш, толкова повече, повече се стяга. Да. Така, друго, което правим, имаме стотици видови въжета. Ние тези въжета ги заплитаме, правим и ни уши, които се казват гаша. И всяко едно въже е специфично за заплитане. Ето тук набързо мога да ви покажа. Показваш ни след малко, защото сега, всъщност след малко оставаме за още интересни истории с Гошо. Предаването продължава тогава. Говорим си с Гошо, че му е малко времето, не ти стига за рибарските. Ме, че на кой рибар му стига времето? Не му стига. Тук има такива истории. Най-много риба хващаме, когато времето е бурно и не влезем вътре в морето. И отиваме, имаме една малка кръчмичка, където си разказваме рибарски истории. Там хващаме най-едрите и най-големи количества риба. И рибар, и ловец. И рибари, и риба. На маса в кръчма най-много. Най-много хващаме. Дори на някои, които хващат, като почнат да хващат много едри риби, им вързваме ръцете, за да не лъжат толкова много. Да. Добре, ти ми показа ни много хубави снимки, които искам да покажем сега и на нашите зрители. Да. И ми направи огромно впечатление една снимка. Каза, виж колко са били елегантни рибарите едно време. Видях едни хора с костюми, с бомбета. Да, така е било. Обличали. Не така са обличали, защото и ние сме част от обществото и трябва да сме добре облечени. Ама това коя година? 20-та? Това е 20-30-та година. През цялото време всички кадри от миналото няма рибар с кърпки по гащите, както не знам дали ви споменах, че рибарите са прокълнати от рибата, за дето я хващат, че трябва да са много бедни и целите им дрехи да са на кърпки така. Но рибарите не са такива. Рибарите са елегантни и... Ето, имаме... Ти си като Дънди крокодила. Да, точно като Дънди. Добре. Гоша има, освен че е рибар, истински рибар, и то с огромен стаж, той има огромна роля тук в този културно-туристически център, защото си аниматор, посрещаш гости, нали така? Да, аз посрещам гости. Аз съм първият служител на този комплекс, преди никой да има, от самото строителство до сега. И много се консултират с мен за музеите и за това. По-голяма част от музейните експозиции са дарение от нас, от рибарите, защото няма как да се направи експозиция без тези неща, които вътре има. Спомена нещо за изненада в началото на предаването, то почти изтече, аз не разбрах кога и ти съвсем пък не разбра. Отивай да я подготвиш. Изненадата, идваме. Ще я подготвя, да. И ме чакам. Казах ви, че тук е много чисто и че самия Гошо, той нямаше иначе да плува по един километър всеки ден по един от каналите, този на който живее, може би е канале Гранде. И като казах за чистота, това ни е основен проблем, знаете, в България. Обаче има вариант, който е и вълка сит, и агнето цяло. Знаете, разказвали сме в България в 60 минути много за
компостерите. Те не са и устройства даже. Но отиваме сега в община Ветрино, това е Варненска област. Силвия Русенова разказва как общината е раздала 250 компостера на домакинства, 250 домакинства безплатно. С пари от Европейския съюз. Повтаряме го това, защото това наистина е възможност да тласнеш бизнеса си, да го развиеш или пък да създадеш нов бизнес, възможност за общината да подобри, без да бърка в бюджета си, да подобри много живота на хората. Така е и в случая с компостерите и Ветрино. Защото хората се научават целият този бореняк, който изкубват, когато плевят градините си. Всички остатъци от храна. Изобщо целият този отпадък се слага в компостерите, изгнива там и става чудесна тор. Да видим тази история. В община Ветрено и съседните и села почти всеки двор е градина. Сега ще ви покажем някои от тях натурени без никакви химикали и ще чуете ценни съвети как се отглеждат вкусни плодове и зеленчуци с зелена идея. Ралица Димитрова и семейството избират спокойствието и тишината на село пред забързания ритъм на града. Преди няколко години се връщат да живеят във Ветрино и създават своя градина, в която грижливо отглеждат зеленчуци. За подхранване на почвата използват само биоторове. Получават ги от домашно компостиране. Разграждане по естествен начин на отпадъци. Ми използваме едно ремаркенци, което така не се видя една добра идея. Има хора, които си правят трапче, има с дървена оградка, което е в голяма полза и за почистването на дворовите. От близо 3 месеца семейството е заменило ремаркето със специално изработен контейнер. С него те могат да произведат компост или така нареченото черно злато за градината си. Ето тук днес сме приготвили вече нещата, които ще влязат в компостера. Като имаме обелки от краставички, от домати, патладжан, лук. Отдолу има и черупки от сварени яйца. Обелки от чесън. Повечето определят компостера като кофа за буклук. Само че тази кофа за буклук е богатство за нашата земя. Не е просто някакъв буклук. Йорданка Колева от село Млада Гвардия също е много запалена по биоземеделието. От години ползва свой компостер, но сега е взела от контейнерите, които общината е раздала, защото вземат малко място, по-удобни са и могат лесно да се местят. Хубаво е самите компостери да бъдат поставени на почвата и процесите, които са, да протичат по-бързо. Не е препоръчително да бъдат поставени месо, сготвена храна, риба, тъй като образува миризма и съответно и се привличат и животни. За разлика от Ралица и Йорданка, Динка Станчева до сега не се е занимавала с компостиране и решава да опита. Така по нейно желание преди около 3 месеца и е предоставен компостер. До този момент всичко отиваше в контейнерите за битови отпадъци, за голямо съжаление. Защото можем да ги използваме за нещо наистина полезно. Първоначално жителите малко скептично погледнаха на нещата и не бяха много желаещите. След като вече доставяхме първата пратка, трябва да ви кажа, че броя на желаещите се увеличи изключително и предстои доставка на втора пратка. Тази зелена инициатива, която се приема много добре от хората в района, се реализира с европейски средства, за които общината е кандидатствала. Изобщо приятни занимания имам. Зелената идея за плодородна почва в градината вече е популярна и в съседните села. Мария Колева, след като се пенсионира, се мести от Варна в село Невша. До сега сама си правих компостер с палети, но този е естетически много по-издържан, много по-удобен и направен от професионалисти.
За сега в община Ветрено са раздадени около 250 компостера. Освен лесен и ефтин начин за бионаторяване, контейнерите помагат и за още нещо. Да се спре практиката да се изхвърлят зелени отпадъци в покрайнините на селата. Той е изгнива, но пък създава лош външен вид, външен облик на селата. И мисля, че тук е решението, което трябва да върви в тая посока. То хората трябва да свикват с този начин на живот. Той е начин на живот. Практичното използване на отпадъци събира жителите на общината на чести срещи, в които се разменят ценни съвети. И ако си сложим ръката, тук топлината е много по-голяма. Достига до около 60 градуса. И затова е хубаво да се разбърква с цел по-бързо да стане самия компост. Освен компостъри, във Ветрено са купили и дробилки за клони, от които ще могат да се възползват и домакинствата. На това се надява и Динка Станчева, която има цех за плодови сокове. Тя вече започнала пролетната резидба на дърветата. Събрала е клоните в рамаркето на автомобила си и е в очакване те да бъдат превърнати в дървен чипс. А не да се чуем къде и как да ги изхвърляме. Дробилките вече се ползват в обществените паркове. Ако искаме да имаме европейски облик на държавата, на общината, трябва да работим по този начин, европейски. Във Ветрено са убедени, че след година много повече ще са желаящите да имат компост пред двора на дома си, защото бъдещето е биоторенето. Ех, един ден и аз ще имам двор и тогава със сигурност ще имам компостер. До тогава обаче, надявам се да е скоро, ми предстои изненадата. Сега на Гошо, каква е изненадата? Изненадата е миди на тиникия. Това е традиционно за морето. Ние с тези миди сме израснали и сме станали по 2 метра мъже. Това е в планината има печени кестени, а тук има миди. Това е, казваме му, агнешко в черупки. Добре, кой като малък ти правеше миди на тиникия? Ние си правиме самички, родителите не работиха, а ние отиваме да дълдисваме на дъното на скалите и си вариме миди и намерим някои тиникия някъде, палим се огънче и като деца, голяма част от децата около морето, които живеем, се храним с тези миди. Добре, а сега събирате ли се рибарите заедно да си правите миди? Сега се събираме и правим няколко вида. Едно от най-традиционните е миди с ориз, което е перфектно. Съвременните паели, които правят, но ние се правим миди с ориз. Правим си миди с червен лук и с ракийка. Добре, това е традицията. Това е съвремието. Ето го управителя на културно-туристическия комплекс. Аз го научих обаче до края на предаването. Забелязах. Културно-туристическия комплекс Чингенески. Не? Приготвил ни е бяло вино ли върви? Бяло вино. Само това мога да добавя за мидите. Бяло вино. Нищо друго не е нужно, нали? Абсолютно. С това посрещаме гостите, когато имаме гости. Посрещаме ги с миди и с бяло винце на портала. Добре дошли с всички гости от цялата страна. Очакваме ги. Добре. Тези миди кой ги е ловил? Ти ли? Тези миди ние ги ловим по скалите с едни... Пускаме се и избираме само едрите миди, тъй като когато ги хващаме с някакъв уред, унищожаваме и малките мидки, затова ги избираме така... Тираме само едри миди. С грижа за природата и всичко, което е част от нея, няма ли да изгорят така? Няма да изгорят, сега ще вада. И рибарите се събираме, всяка година имаме определен ден. Ние празнуваме нашият празник Свети Никола на 19-ти, за разлика от 6-ти, когато е новия празник. Това е празник на града и малко се разводняват нещата и на 19-ти. Всеки един от рибарите дава по няколко килограма риба. Правим рибна чорба,
за здравето на рибарите и за пазителя на нашия Свети Никола. Аз не го намирам това за разводняване, по-скоро за двойно празнуване на един хубав празник. Ние пак го празнуваме и на 6-ти, но на 19-ти официално тук го празнуваме рибарите. И то по-старите рибари, новите рибари го празнуват и те с нас. Ние живеем един много спокоен живот тук в рибарското селище. Всичките сме приятели, имаме си. Тук живота върви много бавно. Нямаме такива, не се занимаваме с политика, не се занимаваме с никакви такива. Трябва да вада, защото почнах. Айде, да. Бавно върви живота, но за сметка на това щастливо. Такива са моите скромни впечатления от трите дни, които прекарахме тук. Макар че на управителя му е по-напрегнато, той все пак трябва да ръководи всичко това. И да, така че да са доволни всички хора. Много гости имаше през тези три дни. Абсолютно, наистина, да. Много хора идваха и с деца. Абсолютно, да. Благодарение на детския кът, който имаме, доста семейства предпочитат да дойдат, да си отдъхнат, да пуснат децата в детския кът. Малко по-безгрижно да го карат. Добре. След малко извън кадър ще пинем глътка студено бяло вино, заедно с тези миди. Те да ги... Дали не парят много? Ето ги. Ухайт, прекрасно. Ами не усетно мина днешното ни предаване на живо от Ченгенескеле. То е само първите от общо пет. Казах ви, обикаляме София, Бургас, Русе, Шумен и Вълкосел, и Мадан, и утре, да не забравя да ви кажа, отново сме в Бургас, обаче от другата му страна отиваме на Атанасовското езеро, за да извадим лугата, тази прословута луга. Калта да видим къде са. Също така отиваме в едно укритие за наблюдение на птици. Всичко това изградено с европейски средства, пари, дошли даром на общините, на градовете, на България за нейното развитие. И ако всички ние бъдем по-инициативни, бихме могли да използваме тези пари за това да подобрим собствения си живот и живота на общността. Много хубава вечер ви желая от тук, от брега на рибарското селище Ченгенескеле.